Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, съжалявам, че с такъв кворум слушаме дебатите по приемане на бюджета на държавното обществено осигуряване. Има много неща по този бюджет, които обуславят нашата позиция на парламентарната група и на партията да не подкрепим бюджета за държавното обществено осигуряване за 2016 година. В някои от случаите се повтарят неща, които сме говорили преди една година, като започнем от най-минималните неща за минимален осигурителен доход на земеделските производители. Колегата Румен Йончев още преди една година предложи класифициране на различните видове земеделски производители по отношение на оборотите, които реализират, и при предходното увеличение на минималния осигурителен доход. Сега пак се прави увеличение, пак няма категоризация, а мисля, че регламентът беше даже още от 2008 година. Достатъчно основание е, че в бюджет 2016 година на държавното обществено осигуряване не виждаме нито една политика по насърчаване на раждаемостта. Ние от БДЦ неколкократно сме заявявали, че проблем номер едно на България сега и за следващите десетилетия ще бъде именно демографската катастрофа. Много неща се изговориха през тази година. Имаше питания към министъра на труда, социалната и демографската политика. Имаме такъв вице-премиер, но сякаш половината от мандата на този кабинет ще мине под такава политика, в която не се прави нищо за демографията. Разбирам, че на 24-ти има насрочена кръгла маса, но кръгла маса без средства отредени в бюджета, без реални предложения, ще доведат до някакъв резултат, може би след година, година и половина. Както тази година, така и следващата най-вероятно няма да има актуализация на бюджета. Притеснително е, че обезщетенията и семейните помощи за деца нямат по никакъв начин промяна към по-добро. Говорихме на няколко пъти в тази пленарна зала, че се подготвя пакет от мерки, че семейните помощи за деца не решават демографския проблем, че увеличаването на обезщетението за майчинство не решава демографския проблем. И аз много бих искал да питам министъра днес, но го няма. Не допуснахте и заместник-министъра в залата. По какъв начин, как с бюджета на ДОО ще подпомогнем, ще стимулираме българската майка да ражда повече? Как ще стимулираме българските семейства да отглеждат повече образовани и интелигентни деца в страната? Дори и само демографската политика е достатъчна за нас да не подкрепим този бюджет. И не знам как може да се поправи тази празнота между първо и второ четене. Да, има увеличение на пенсиите, но то не се изразява в повишаване на покупателна способност. Какво може да си купиш 2 или 3 лева? Единствената ни надежда беше, че със структурата на кабинета Борисов 2 наистина се даваше заявка за демографска политика на това правителство. И мога да кажа, че половината мандат на кабинета на господин Бойко Борисов няма да има направено нищо за демографската политика и нашето гласуване за ДОО е ясен знак, че ние не сме съгласни с това нещо. Благодаря ви.